И здравейте, приятели! Днеска ще снимаме клипче на село и утре ще е тежката тренировка. Не я препоръчвам за начинаещи, защото утре яко трениране ще има. И да, утре ще е тежката тренировка. Нека сега да заснемем селско видео. Коки? Бабо, какво правиш? Пържа картофи, обаче с корите. Да. Много са полезни хора и са много вкусни. Да не ги хвърлят корите, да не ги белят картофи, само измиват и сеждат водата, много е полезно. Да, и със сол и много вкусно и много полезно. Морфио, какво правиш, бе? Запри се, бе. Нормални са такава. И така, приятели, отиваме при телето, или крава да се каже, отиваме при нашата крава Милка. Здрасти, Милка, какво правиш? Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Милка! Много хубави рога имаш. Милка! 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 Ей, я ли ближи? Милка! Милка! Какво правиш, ма? Много си хубавичка. Какво правиш с тези рукама? Милчо! Шоколада Милка! Пак правиш манчулъци. Аха, душиш ма ти. Чао, Милка! Чао! Морфи, какво правиш, бе? Тейч, приятели, какво ще направим скоки? Пак манда. Коки, пусни! Коки, пусни! Пусни. Браво. И сега... Сега ще подам топката. Коки, пусни топката. Коки, пусни топката. Коки, пусни топката. Благодаря, благодаря. Карпуза расте. И това ще от днескашното видео. Надявам се да ви хареса. Ако ви хареса, стете да харесате от мен. Чао, до другото клипче.